Добър вечер, уважаеми зрители. Днес е 15 януари, четвъртък, часът е 17:30. Вие сте с първото за тази година издание на правно-образователното предаване по закон и съвест на телевизия Черно море и с мен адвокат Бранимир Балачев от Варненска адвокатска колегия. Позволете ми, макар и на патерица, от името на екипа на предаването, да ви пожелая новата 2015 година да бъде здрава, щастлива и успешна за всички вас, гражданите на Варна и на цялото българско Черноморие. Очевидно, в тази тежка ситуация, в която се намира държавата, имаме нужда от подобен род пожелания. За съжаление, годината започна лошо, не само за България, но и за световната демокрация като цяло, като нейното начало бе белязано с една поредица от кървави атентати и убийства на ислямистки терористи в една от най-демократичните държави – Франция. Аз и моите колеги изказваме най-искрените си съболезнования към близките на загиналите и да им надежда, че демократичният свят ще намери сили за отпор на подобни действия, а нашите български власти, които са оправомощени да защитават нашите интереси, няма да позволят това да се случи и в България. Какво ще видите в предаването днес? В рубриката «Що е Темида?» съм поканал народния представител от Реформаторския блок в 43-то Народно събрание и съпредседател на парламентарната група на същия политически съюз с Радан Кънев, с който ще говорим за сложността на коалиционното управление и най-вече за готвените реформи в съдебната система. В рубриката «Най-интересното през седмицата» съм поканал заместник-окръжния прокурор на Варна Радослав Лазаров, с когото ще поговорим за престъплението диверсия. Въобще престъпленията по глава първа срещу републиката, срещу правото на всеки да изразява мнението си свободно, като това е продиктувано от събитията, които станаха през миналата седмица в Париж. Накрая по традиция ще разберем на какво се смее Темида. Уважаеми зрители, имам удоволствието да кажа добър вечер на нашия гост в първата част на рубриката «Що е Темида?» господин Радан Кънев. Добре дошли. Здравейте. По традиция при нас представяме гостите. Аз съм се постарал да извадя, така да се каже, вашата биография, свързана преди всичко с професионалното ви израстване и най-вече в политиката, защото ви сте политик вече почти 10 години активен. Господин Радан Кънев е роден в София, но е с варненска жилка, доколкото аз знаем. Завършил е Френска гимназия, след това юридическия факултет на Софийския университет. От 2002 година упражнява престижната адвокатска професия. От 2004 година е учредител на Демократия за силна България. А на една от поредните учредителни конференции е избран през 2013 година за председател на тази дясна политическа формация. От изборите през октомври 2014 година е депутат от 43-то Народно събрание, а в момента е съпредседател на парламентарната група на Реформаторския блок. Мисля, че не съм пропуснал нищо, което трябва да знаят нашите зрители, въпреки че ви сте познат, както казах преди малко. Преди да преминем към темите на нашия разговор, за съжаление ще трябва да поговорим за тези трагични събития, които се случиха в Франция, в Париж през изминалата седмица. Какво е виждането на Демократия за силна България и на Реформаторския блок по отношение на тези кървави събития, за съжаление не единичен случай вече? Ние естествено, че споделяме общата тревога от това, което се случи. Това е ясно. Споделяме и тази голяма солидарност, която целият цивилизован свят в момента изразява към жертвите на Франция. Но има нещо по-важно, нещо, което е сърцевината на въпроса. И то е къде е насочен този удар на терористите. Какво представлява той? Ние сме убедени, че това е удар срещу свободите ни. Той е съвсем умишлено, както повечето, между другото, терористични актове в демократичния свят са били винаги. А те искат чрез страх и чрез насилие да отнемат свободите ни, да разделят обществата ни, да накарат ние сами да отнемем свободите си. Това е целта. Едното е пряко срещу свободата на словото.
в тази много крайна форма. Ние това трябва да имаме предвид, че Франция е държава, която по принцип толерира всяка форма на свобода на словото и защитава. Атакуваната редакция беше точно израз на такава една много провокативна и силна форма на свобода на словото и да наложи автоцензурата, да отнеме тази свобода не като принуди държавите да я отнемат. Те не могат да го направят. Това е ясно. Демократичните държави, а като принуди хората да си отнемат сами на себе си. Да им наложи страх от изразяването. От друга страна, да удари много силно свободата, която западния свят е установил вече от много столетия, на хора с различни религии, с различен етнически происход, да съжителстват под силата и под властта обаче на еднакви закони. На демократичните закони. Искат да принудат обществата ни да станат враждебни към хората с мюсюлманска вяра, към хората основно с арабски етнически происход, да обърнат французите срещу арабите, които са част от една политическа нация, от едно гражданско тяло. А ние трябва да защитим и едната свобода на словото категорично и това става най-вече с тая солидарност, тая заявка на медии от целия свят, че те няма да се страхуват, няма да се подчинят на терора. От друга страна да защитим хората, които са мирни граждани на западния свят, на нашия свят, които имат различна малцинствена религия. И най-важното, за да постигнем тези неща, ние трябва обаче да разберем, че това е една сериозна атака и да заздравим институциите си. Да си дадем сметка, ако искате есенцията на нашата позиция, дясната позиция в България, тя е да си дадем сметка, че свободата не пада от небето. Тя може да ни е дадена от Бога, но тя се защитава с силата на държавата, на държавните правоохранителни органи, на службите. И тази свобода е сега много застрашена и тя трябва да бъде защитена. Да не допускаме да влезем в една крайна форма на толерантност и да кажем, и така е, по света има тероризъм. Има тероризъм, но ние затова сме част от силни държави, за да се борим с него. Демократичният свят е показал, че той е силен. И икономически, и военно, и като правосъдие, и като сигурност. Той може да бъде силен и трябва да продължи да бъде силен. Интересното е, че проблема с опитите на екстремистите, всъщност поне такива са заявките на официалната мюсюлманска религия, че самата тя не проповядва джихад, както е известно сред тях, но за съжаление, като че ли думите им увисват във въздуха, защото десетилетия вече като че ли света се занимава именно с това. Като започнете от 11 септември в Америка, минете през различните войни в арабския свят, в Кувейт, в Ирак и така нататък, стигнем до създаването на такава държава, чиято цел е завладяването на целия свят и покриването му с една религия, които определено не можем да наречем, че са демократични такива основи, върху които да се твори една такава държава. Все пак не следва ли цивилизоване, бих казал, пък и не само целия свят, да предприеме някакви действия, за да може да се спре тотално тази инвазия, тази омраза към останалите хора и по този начин да се помогнат самите тези мюсюлмански общества да бъдат преобразувани по някакъв да. Начин. Тук искам да подчертая нещо много важно, напълно в унисон с вашата теза. Религията, включително ислямът, не е част от конфликта. Но това не значи, че конфликта не е много сериозен и не е корена му днес в ислямските държави. Дори не бих говорил за демократизъм. Има държави, които не са и надали ще бъдат демократични. Виждате, Китай си избрал своя път на развитие. Някои от ислямските държави също са избрали формата на абсолютната монархия. И на тях никой не им се бърка, на Саудитска Арабия, дали шах е всевластен или не е всевластен. Но тук са щупени всички норми на хуманизма и на нормалното общуване и между хората, и между обществата и държавите. И зад маската на тъй наречения ислямизъм или радикален ислям се крие не мюсюлманската религия, а се крие една уродлива, изключително брутална тоталитарна политическа доктрина. Форма на тоталитаризмите на 20 век, на болшевизма, на нацизма, но с религиозна маска на лицето.
Но единствено тази маска е разликата. Става дума за човеконенавистна доктрина, за господство, основано на брутално насилие, незачитане на другия, тотална война, която аз пак казвам, тя за мен няма религиозен характер. Огромната част от нейните жертви са мюсюлмани навсякъде по света. Много е показателно това, че един от журналистите в редакцията на Шарли Ебдомадер и единия полицай, жертва на тази терористична атака, бяха хора мюсюлмани. Но мюсюлманските жертви на този тоталитарен режим, на тая тоталитарна идея в Сирия, в Ирак са вече хиляди. Те не са единици и са предимно мюсюлмани от различни деноминации или от същите, но които не е достатъчно ревностно, следват този тоталитарен терор. С този тоталитарен терор ние не можем да се помирим. И това не е религиозна война и не трябва да допускаме тези, които биха казали, че това е религиозен конфликт. А тъй наречената ислямска държава, това тоталитарно образование и подобни клонове в другите страни, не могат да бъдат обект на никаква толерантност, защото това не е толерантност към религии. Ние трябва да проявим целия западен свят и всички други държави, които не са от нашия кръг, но които искат нормалните правила на хуманизма да властват в отношенията между народите, устава на ООН, ако искате да бъде просто спазен, трябва да проявят крайна нетолерантност към поредната въздигаща се тоталитарна идеология и да не допуснат тя да превземе широки граници, защото с насилие и страх тя може да се разпространява. Тя няма подкрепата на мюсюлманите. Тя има силата на терора. И на парите, най-вероятно. Поне така се говори, че финансирането от нефта и една голяма част отива там. Лошо започнахме новата 2015 година, но се надявам, че света и пък и вие, българския парламент, българските политици ще направите така, че този конфликт да бъде забравен и да се прави. То очевидно, че за един ден не може да стане, но във времето трябва да има ясна политика и трябва да се даде според мен ясен знак, че такива терористични актове, такива изблици на фундаментализъм, без значение каква форма, дали е ислямски или някакъв друг, просто света няма да толерира. И от тая неприятна тема да минем към коалицията Реформаторски блок. Сложна коалиция, много партии, различни по своята същност, но Демократията силна България сте една от водещите политически сили там. Как успявате да постигнете консенсуса, за да може да бъдете и стожер на сегашното управление? Аз дори не разделям партиите в блока на по-силни, по-слаби, по-влиятелни и по-невлиятелни, защото за нашите избиратели факта, че сме заедно, и факта, че привлякохме около себе си мнозина безпартийни, но изявени десни общественици, експерти, политици, е най-важното. Хората гласуват за Реформаторския блок, като обединение, като обща политическа сила. Партиите си имат и идейните разлики, и организационните разлики, и най-вече биографичните разлики. Знаете, българската десница е преживяла много периоди на разделение, на събирание. Ето сега идвам от събиране на блока във Варна ми, това са хора, които са имали много помежду си. И общо управление, и конфликти, явявали се на избори заедно, отделно. Ние имаме един широк кръг от избиратели, които търсят дясната идея, които искат да не ги поставяме ние тях пред фалшиви дилеми. Защото ние може да си знаем семейната история и да не ни харесва и в нея да има драми, но това не е проблем на избирателя. Той не иска да му делим семейството между две политически партии, както се случваше в миналото. И когато сме заедно, силата ни се умножава. Тя не е силата на отделните партии събрани. Това е много по-голяма сила. И ролята и в сегашното управление на България проистича именно от това. Хората гласуваха, за да знаят, че реформаторската тенденция в политиката, десните политики, модерните политики ще бъдат част от управлението. Защото ние от опозиция можем да издигаме лозунги и по-отделно. Никому не пречи. Но за да променяш, за да си активен, силен в необходимите реформи в обществото, трябва да си единен, както се казва, дори факта, че това управление е разделено на доста партии, също трудно, до някъде спира реформаторския му устрем. Не е лесна задачата. И аз мисля, че да си опозиция е по-лесно, отколкото да си управляващ.
Като казахте, все пак поехте много сериозен ангажимент да управлявате България в един изключително труден момент. Много проблеми се натвориха през миналата година, и социални, и битови. Дойде и проблема с КТБ, с големия дефицит в бюджета на България. Какво е вашето обаче виждане по отношение на и защо поехте риска всъщност да участвате в това управление, вместо да седите отвън и да вдигате лозунги и да така да давате едни много широки идеи? Кое е всъщност ръководещо все пак ви да поемете тази отговорност, която най-вероятно може да ви донесе и негативи в определен момент? Тук аз като отговор ще цитирам предизборния лозунг от европейските избори на една друга политическа сила на ГЕРБ, който беше много добър. А само като го видях и си казах, тия хора ще имат силен резултат. България няма време за губене, им беше лозунга. Има въпроси, които не могат да се отлагат. И би било крайно безотговорно, наистина, до степен на политически престъпно, в такъв момент политическата сила, от която се очаква да изнесе основните промени, която се е нагърбила политически с тях, да застане отстрани и да каже тактически, сега ние ще изчакаме някой да се провали, че да натрупаме малко гласове на негов гръб. Ти хубаво ще натрупаш гласове на негов гръб, но в какво управление после с тия примерно засилени позиции ще излезе? Ще и сега да кажем, той конфликт, който се създаде покрай пенсионните фондове, който не е безобиден и който пакетира ГЕРБ и ДПС в едно пред публиката за някакъв период от време, ми ние ако използваме тази ситуация да разсъждаваме партизанската наистина, да излезем от правителството, да ги посочим с пръст, след като нарушиха споразумението и ние имаме пълното основание да го използваме, сигурно можем да отидем на избори да вземем и 18 и 20%. Но влизайки България в тази каскада от избори, с тия 20%, като сме по-важни в следващото правителство, то нали пак ще е коалиционно. Пак ще е трудно, ама страната ще е слязла още надолу. Икономика, здравеопазване, кризата в правосъдието е много дълбока. Нали, за нас това нашия разговор, това е най-важно. На къде водиш държавата, ако от партизански интерес я оставяш да слиза все по-надолу и по-надолу? Страшно отлагани са необходимите промени в България. Повече от десетилетия се характеризираше с две тенденции. Отлагане на реформите и непрекъснато задълбаване в дефицити в различни сфери. Здраве, не достигат пари, пенсиите се превръщат в основна дупка в бюджета, а пак са мизерни. Така че посоката е явно лоша. Образованието е една трайна тенденция към влошаване на качеството на образованието и успоредно с това спиране на реформите, непрекъснато пълзящо увеличаване на корупцията. От все по-пробити системи се крадат все повече пари. Няма как това нещо да не доведе до един лош финал и дай Боже 2014 да беше този финал. Защото в нея видяхме всичко. Икономиката на долна ниска точка и безработицата в една трайна стагнация. Фирмите замрели за работа и фалита на четвъртата най-голяма банка в страната, което е един истински шок за населението. Тоест, ако правилно съм ви разбрал, отговорността пред народа и държавата е това, което ви накара, вместо да седите на топло като опозиция, да поемете така отговорността, да бъдете втория жалон, ако мога така да кажа, в управлението. Изкушавам се обаче да ви питам, няколко пъти ми прави впечатление, че ви държите тази коалиция в това правителство да участва и Патриотичния фронт. Идеята каква е? Струваме се, че малко хора като че ли разбират защо ви все пак държите български партии да са тези, които крепят правителството и мнозинството в него. Наистина, мнозинството в този вид е плод основно на нашите усилия, на реформаторския блок. Ние търсихме тази конфигурация, включително и АБВ, които са идеологически много далеч от нас и по някои външно-политически въпроси се различаваме много, но бяха последователна опозиция на предишното управление и също са важен участник в правителството. Причината е проста, тя има два елемента. Единият е това, че по много от въпросите, които смятаме за приоритетни, разликите между нас, патриотите и АБВ, всъщност не са толкова големи,
както изглежда. Ние имаме много съществени разлики с Патриотичния фронт по отношение на разбиранията си за патриотизма. Те не са еднотипни. Да не говорим за речника, който се използва в политическите послания, за елементи на носталгия към миналото, които въобще не са характерни за нас. С АБВ казах какъв тип са различията, но ако погледнете програмите, това са политическите сили, които изнесоха антикорупционната политика, правосъдната реформа, реформата в сектора сигурност и реформата в енергетиката като жалони на програмата си. Основно Патриотичния фронт и Реформаторския блок. При всичките си разлики ние всъщност стъпихме на взаимно приемливо, дори да не кажа, общо определение на основните язви на обществото. Ако поканите на това място представител на фронта, ще видите, че той ще ви каже правосъдието, енергетиката, администрацията са основните ями. Корупцията е това, което тегли надолу. Имаме нужда от тази реформа. Така че по най-важните правителствени приоритети, това са действително партиите, които споделят общ възглед. И е редно те да формират мнозинството. Другия аспект на абсолютно същия въпрос е трайното за достатъчно дълъг период от време изолиране на ДПС и БСП от властта. И тук не искам да бъда разбиран в никакъв случай погрешно. Нито българските турци, които са основната група избиратели на ДПС, макар и не единствена, ДПС все повече се ориентира към ромския вод стратегически, защото губи турски и мюсюлмански гласове от доста време насам. А нито пък българските социалисти и хората с леви убеждения трябва да бъдат изолирани от властта. Но в периода на прехода тези две партии се оформиха не като партия представител на хората с мюсюлманска вяра, с турски етност, или партия представител на хората с леви убеждения. Те се превърнаха в две мафиотски клики, скачени една за друга, често пъти неразличими една от друга. Със все по-голямото влияние на ДПС тя поизяда общо взето БСП през прехода, които обслужваха точно статуквото в съдебната система, олигархичните кръгове, наследени още от службите на предишния режим, интересите на тези служби, най-долния партизански модел на назначение, който прояде цялата администрация, превърна в някакви партийни структури, а не в хора обърнати към гражданите да им извършат административните си услуги. Подядоха просто основите на държавата. И тези партии имат нужда да извървят своя път там, където се случват оздравителните процеси в политиката, и то е в опозиция. Както на нас, вижте българската десница какво и се случи след едно от почти всички днес фактори в България и в чужбина, окачествявано като добро управление, но въпреки това съпроводено с много корупционни практики. Ние получихме тежък удар, от който 13 години ние стояхме в опозиция. Делихме се, събирахме се, чистихме се. Така е. Минахме през моменти, когато изглеждаше, че сме изчезнали и никога повече няма да ни има. 2013, като изпаднаха всички елементи на старата десница от парламента, си спомняте, политолози, социолози сложиха кръст. Ние казахме, не, няма да е това пътя, напротив. Пътя е на окончателна раздяла с миналото и изграждане на нова динамична и млада по характера на лидерите си политическа сила. БСП имат нужда от това, ДПС имат нужда от това. Те имат своя път обратно към властта. Това е хубавото на демокрацията, че днешната опозиция винаги под една или друга форма е утрешни управляващи. Се надява, че някой ден ще все пак ще вземе. Но, примерно в днешния парламент ми прави впечатление, че БСП държи една линия да бъде част от консенсуса по важните въпроси, да има тон на толерантност, на търсене. Което всъщност е национално отговорно поведение, според мен, така трябва да бъде. Но общото благо, докато ДПС заедно с своя аналог Атака на другата страна на национал-популистската монета се затвори в агресия, в един тежък, арогантен тон към управлението. Да, като че ли нагласите на обществото са, че ДПС е добре да почине малко от властта, поне 10 години, може би действително тогава ще се очисти. И след като така забистрихме малко коалиционното управление, в което вие участвате, не само името, но и посланията, които изпращате, следейки от това, което най-вече от вашите изявления в медиите, вие действително искате да прокарате някои основни реформи, като основното ви искане за реформи в съдебната система. Като човек, който работи почти 30 години в тази система, трябва да ви кажа, че едва ли има система, която да е по-оплюта.
и по-нападано от съдебната система, в повечето случаи хора, които малко я разбират. Но вие излизате от тази система, въпреки че този депутат не е професия, нали? Човек винаги може да се върне към професията юрист, която е благородна и вечна, дето се казва. Какво виждате ви като недъзи в така действаща в момента съдебна система и какви са вашите виждания, вашите лични и, разбира се, на партията, която представлявате? И дали намирате, защото за да се направят сериозни реформи, трябва и сериозен консенсус. За някой даже трябва и конституционно мнозинство да има и така нататък, въпреки че така като гледам, може би ще се здобием с конституционно мнозинство. Та, кои са според вас недъзите, които най-първо трябва да бъдат поправени? По принцип, от началото на прехода, българското правосъдие, което е в състояние на перманентна реформа, то никога не се е стабилизирало, говоря като законодателна рамка, достатъчно, се бият две тенденции. Независимост или повече отговорност и отчетност пред политическото ръководство на нацията. Пълна независимост или влияние на Народното събрание при избора и отчетността на магистратите. Това, че никога не намерихме баланса, в крайна сметка води до два основни порока. Защото питате, кои са, много е лесен отговор. И то е парадоксална комбинация. Хем прекалена зависимост от политическа намеса, хем пълна политическа и обществена безотчетност. Защото зависимостта се провежда по нелегитимни пътища. И съответно тя не поставя необходимия отчет. Днес и в очите на българските граждани и на собствените си структури, голяма част от съдебната система се ръководи от хора, които благодарение на политически протекции са заели позициите си, но които не се отчитат никому. А едно сериозно мнозинство магистрати, които са честни и са желание да съдят справедливо и да дават това, което закона трябва да дава на хората. Базовата справедливост, за да могат те да си развиват живота без посегателства срещу имота, срещу живота си, те са безгласна буква. Аз съм сигурен, че вътре в съдебната система има предостатъчно хора, които искат да я променят към добро и част от предложенията са ни насочени точно към това да им дадем на тези хора независимост, не на върхушката отгоре, да им дадем независимост да променят системата и същевременно да ги направим по-отчетни за резултатите от тази дейност. Верно е, че има единство и борба на противоположности. Имаше такъв директически закон, едно време го учихме, ако си спомняте. Действително магистратът трябва да бъде независим, когато трябва да взима решение и да се позовава само на закона. Следейки обаче това, което се случва в последно време, имам предвид последните не по-малко от 10 години, че и нагоре, като че ли именно политическата зависимост, като че ли е тази, която пречи за нормалното функциониране на съдебната реформа. Направи се Висш съдебен съвет. Лично моето мнение е, че този орган, като че ли там се бият няколко лобита, които, как да кажа, като че ли лобират за определени кръгове, а не за интересите на всички българи. В тази насока имаше и предложение, примерно, ръководните органи на съдилищата да се избират пряко. Както е в Америка, да речем. Какво мислите въобще за този ръководен орган, защото като че ли основните упреци са именно към него, към Висшия съдебен съвет, който се избира една част прокурори, една част съди, една част от тъс парламентарна група, от другата парламентарна група и като че ли накрая се получава един орган, който като че ли не дава тези резултати, които обществото чака. Какво мислите, например, за разделянето на Висшия съдебен съвет, за премахването на прокуратурата, въобще от магистратурата? Какви са идеите ви в тази насока? Ние в момента подкрепяме изцяло стратегията, която Министерството на правосъдието внесе в Министерски съвет. Тя вече е одобрена и Министерски съвет внесе в Народното събрание. Тя не е най-твърдата възможна стратегия за реформа, но смятаме, че на този етап е достатъчно смела. Тя се базира на няколко основни принципа. Единият, да, е разделянето на Висшия съдебен съвет на съдебна колегия и прокурорска колегия. Защото смятаме, че прекалената зависимост между съда и прокуратурата в кариерното развитие, в дисциплинарните взаимоотношения е опасна.
Естествено, смятаме, че при избора на така наречената магистратска квота на тези съвети, дали ще говорим за два съвета или две колегии, е конституционен въпрос. Две колегии може да има само с изменения на закона за съдебната власт, два съвета може да има само с изменения на конституцията, и то сериозно. А по-важно от разделянето, защото разделянето, да не напомням един стар виц, не е за пред публиката, е избора на нов персонален състав, но по нов начин. Много управления с изменение на преходните и заключителните разпоредби на закона на съдебната власт сменяха състава на Висшия съдебен съвет. Да, почти няма управление, да, което да е дошло и да не е сменило закона. И по този начин нарушаваха независимостта на съдебната власт, и същевременно я правеха все по-безотчетна, някакси задкулисна в действията си, защото това е една нередна практика по принцип. А не променяха правилата, по които тия хора се избират, и правилата, по които работят. Ние предлагаме много голяма промяна в правилата, по които се избират. Не директно от гражданите, нека да бъда откровен. Не смятам, че в момента българското общество е готово да започне да прави избори за магистрати. Това е процес на утвърждаване на демократичните ценности, за да може да се стигне, защо не някой ден и до там. Но поне съдиите от най-ниско ниво, всичките заедно на общи събрания, а не чрез делегати, където корупционният натиск е много тежък, да могат да избират своите ръководители. Ние виждаме в момента едно разбунтуване на съдиите в някои от най-големите съдилища. Да, Софийски градски съд. Вече апелативен и районен в София подкрепят. Това са безспорно най-натоварените, най-напрегнатите, най-отговорните съдилища в България. Те започват да търсят тези свои права. Правото те да участват в изборния процес, правото те да променят своята система. Аз съм сигурен, че когато им го дадем, това ще доведе до сериозна промяна на качеството и принципността на хората, които се избират. Има още един момент, и то е, освен че някой ще гласува, дали в парламента, дали в съдийските събрания, трябва да има и една много здрава цетка на хората, които се кандидатират. Много голяма публичност на кандидатурите им за достатъчно дълъг период от време, за да може всеки, който вижда проблеми там, да направи своето разследване, журналисти, служби и така нататък, и да даде становище. Една много голяма публичност на имотните им декларации, достатъчно време за специалните служби да могат да се произнесат по отношение на миналото на тези хора. Ние наистина трябва да правим много внимателен и много публичен подбор, защото е страшно отговорни, вече имаме натрупан много лош опит. Аз мисля, че комбинацията от всички тези мерки ще доведе до значително прочистване на Висшия съдебен съвет. Трябва още в една посока да се мисли, и то дали за някои инициативи и дейности да не се даде малко повече сила на министъра на правосъдието. Тази фигура в днешното българско законодателство съвсем се загуби. Да, да не кажа, че няма никаква, почти никаква власт, освен това, че ръководи. Сега има един силен министър, ама той е силен със законодателната си инициатива. Той правомощия няма никакви, но един смел човек, който излиза открито пред медиите, говори и назовава проблемите и предлага законодателни промени. Ама утре, ако му ги отхвърлим тия промени в парламента, и ще се види, че той няма никакви правомощия. Какво мислите за прокуратурата? Имаше един главен прокурор при два мандата, който каза: над мен е само Господ. И за съжаление е прав. Като че ли контрола и над съда, и над прокуратурата, като че ли там не е слабото място, защото липсва обществен контрол върху дейността на най-вече на прокуратурата. Айде, съда е триинстанционен. Деца казва, не може да купиш всички съдии, няма как да се случи това нещо, но специално прокуратурата е тази, на която закона е дал много голяма власт. Тя има право да повдига обвинения, има право да не повдига обвинения, без да дава обяснения за това. Като че ли в тази насока ми се струва, че бихте могли да поработите много активно и да въведете някои правила, по които и главният прокурор да е зависим по някакъв начин от обществото. Да. Дали това ще бъде парламента, дали това ще бъде някакъв друг орган. Но трябва да има някакъв контрол върху неговата дейност, респективно надолу по веригата. Аз тук за това и много харесвам идеята за разделяне на Висшия съдебен съвет. Защото трябва да внесем много ясно разграничение. Съдът може би
а страда от твърде много политическа намеса към настоящия момент. Виждате, че върху съдебните решения се оказа голям натиск, върху съдиите се оказа голям натиск и самия процес на подбора им и на назначенията им е твърде политизиран. Съдът е напълно независим. Той трябва да е напълно независим от изпълнителната власт, а от законодателната е зависим само доколкото тя пише законите. Но в тяхното прилагане съдът не трябва да страда от никакви влияния. Обратно, прокуратурата в България е твърде независима. Т.е. тя има нужда от повече контрол и от повече насока, защото тя провежда държавна политика. Тя не е арбитър. Съдята е арбитър, прокурорът е държавен обвинител, държавно обвинение. Това означава, че той трябва дори да не е част от изпълнителната власт, което би било едната крайност. Не, че няма такива и то добри примери по света. Не е част от изпълнителната власт, но в тясно сътрудничество с изпълнителната власт е единствения вариант да изпълнява своите функции. Нали? Прокурор не събира доказателствата. Той е насочва органите на изпълнителната власт към събирането на доказателства. И тук ще стигнем до полицията. Да, ще отидем и до полицията, но съм напълно съгласен с вашата теза, че в обвинението трябва да има повече възможност за отчетност и контрол. А нашето по-крайно предложение, което в момента не е в програмата на правителство, но винаги трябва да се има предвид на дневен ред, и възможността парламента да избира главния прокурор с едно квалифицирано мнозинство и примерно с контрол от страна на президентската институция, за да е ясно, че политическата отговорност на управляващите е вложена в този човек. Ако той се провали, и ние се проваляме. Защото сега той над него е само Господ, ама и над провала му е само Господ по тая причина. Да, никой не носи, обаче тихо, кротко изкарва 7 години. Никой не носи последици от провала. Аз мисля, че днешният главен прокурор, към който сме имали със сигурност и за бъдеще ще имаме много остри критики по ред причини, е започнал да осъзнава, че прекалената независимост в кавички и централизация на прокуратурата превръща позицията на главния прокурор в много неустойчива позиция. Твърде много правомощия, твърде малко контрол и всъщност един човек, който трябва да се справи с ръководството, оперативното ръководство на една огромна пирамида административна, изцяло сам, из цялата държавна обвинителна и наказателна политика сам. И той като не може да се справи, над него и да има Господ и да няма Господ, човешките му сили не стигат, за да поеме тази отговорност. И малко дават отклонения, честно да ви кажа, част от прокурорите. Според мен има нужда и от поправка на наказателно-процесуалния кодекс в тая насока. И ме се струва, че тогава, чрез самия закон, като че ли би могло да се въведе така известен контрол върху дейността на прокуратурата, и то по чисто законов ред. Примерно отчет, представено определени доказателства, липсата на възможност да си подбираме хората, които трябва да бъдат давани на съд, защото в крайна краща всички сме равни пред закона. Без значение дали си министър-председател, дали си президент, дали си обикновен човек и така нататък. А тази възможност, която в момента закона дава прокуратурата, единствено тя да решава спрямо кого да повдигне обвинение, с това мисля, че тук бихте могли да направите много сериозни изменения. И понеже говорихте за арбитърството на съда, съда няма да стане арбитър до момента, в който не се премахне така нареченото служебно начало. Премахнете служебното начало в съдебните решения. Нека страните, прокуратура, следствие и така целият държавен апарат се изправя срещу един престъпник. И няма държава, няма престъпна мафия в света, която да се е сборила с държавата. Нито италианската, нито американската, нито която и да е било. Така че служебното начало, според мен, пречи за арбитрирането на процеса и определени правни норми дават възможност прокуратурата да прави такива недобри решения, разбира се, за воевиране под това, че ние за да хванем трябва да пуснем 20 души, за да хванем един, което не е редно. В тая връзка Румъния, между другото, прави много добри неща с инспектората. Няколко думи за полицията, тъй като той е също във вашия ресор и въобще националната сигурност. Имаме лоши спомени от превръщане на полицията в репресивен орган в грубия смисъл на думата, защото тя по принцип е такъв и би следвало да бъде такъв, за да защитава нашите интереси.
Но сега, като че ли, понеже предстоят промяна на закона за МВР, той вече един път мина, предстои второ, нека наистина тези служби да работят в интерес на гражданите. В тая насока какво е виждането ви? Преди всичко е много важно да осъзнаваме, че без промяна в сектора сигурност, промяната в съдебната система най-вероятно ще увисне. Няма да свърши работа. Те са много свързани. Особено когато говорим за борбата с корупцията и организираната престъпност, не за гражданското правораздаване, ние имаме съд, но за да стигнем до съда и до осъдителните присъди, които обществото чака, за да се стресне и които могат да произведат превантивния ефект върху всички по веригата овластени лица, наистина да им създадат този здравословен страх от държавната репресия, за който говорим. В съда трябва прокуратурата да внесе и да поддържа грамотно обвинение. На нея трябва някой да й събере доказателствата. Това са обикновено разследващите полицаи и той е странен орган, следствието по настоящите ни закони. А на тях трябва да има здрав и безпристрастен апарат от служби, който да може да доставя достатъчно информация, за да бъдат събрани доказателствата. Това е една цяла верига. Където и да е прекъсната тя, крайният резултат няма да бъде добър. И най-добрата реформа на правосъдната система да направим, ако отдолу се изнили службите и разследващия апарат на МВР, няма да се стигне до достатъчно информация. Там ще пада чадъра върху престъпността, още е най-ниското ниво. Няма нужда да стига до съд и прокуратура. А така че реформата в ДАНС и в МВР трябва да върви успоредно. Тя в момента върви успоредно. Това е добра новина. Може би не толкова амбициозна, но все пак върви с реформата в правосъдието. И персоналните смени трябва да ги има на всички нива. Както в службите, така и в МВР, така и на нива в прокуратурата и на нива в управлението на съда, т.е. смяната в Висшия съдебен съвет. Извинявай, че ви прекъсвам. Няколко пъти лансирате тезата за конкурсното начало. Как да направим така обаче, че тези конкурси наистина да са действителни, защото си спомням, че тук е един бивш местен ръководител на ДПС правеше едни конкурси, където хора с образование, които нямаха нищо общо с длъжността, така жестоко ги печелиха. Въпросът не е в конкурса, въпросът е как ще го правим. В тая насока, понеже вие очевидно сте сторожник на това конкурсно начало, как да направим така, че наистина най-добрите да не управляват? Нека да го кажем най-просто. Не е случайно това, което пише в Съдебната палата, че правосъдието е основата на държавата. И това е от римско време сентенция. Не сме го измислили ние през 20 век, когато е написано. В крайна сметка, за да работят конкурсите ефективно наистина, а не проформа фалшиви, за да работят обществените поръчки наистина, а не да има търк, ама ти да знаеш предварително победителя. Това не е точно търк. За да работи полицията, да разкрива престъпления, примерно, и да спира хората с превишена скорост, да ги глобява, а не да прибира за себе си 20 лева рушвет. Цялата тая държавна машина, болницата, за да работи за пациентите, а да не работи за лекарите и по-лошо за ръководителите на лекарите. Няма ли я наказателната репресия? Няма ли ефективно тоягата на държавата, борбата с корупцията? Той ще си нагласи конкурса за обществените поръчки, защото интересът му е огромен. Той се е разбрал за проценти с фирмата, която се печели. Ще си нагласи конкурса за работа, защото той своята мрежа хора назначава и там се окупира, става всеки по-висшестоящ чиновник, става един феодал в някаква сфера. И прибира рушвети, кара тия хора да се отчитат, прогнивани цялото общество. И това нещо ще продължава, каквито и закони за обществените поръчки и закони за администрацията да приеме, докато нарушаването на тези закони не заведе някой ефективно зад решетките. Не искам да звуча популистки, но това, което направи Румъния през последните 5-6 години, един прост списък от 4 странички с осъдени лица, е единственото средство да се пребориш в голяма степен с корупцията и организираната престъпност. Списъкът им започва с министър-председател, който ефективно с влязла сила присъда в затвора, продължава с народни представители, министри, заместник министри, областни управители, кметове, заместник кметове, общински съветници, висши магистрати от различни нива, прокурори, всички тези хора,
благодарение на това, че са нарушавали закона, са попаднали под ударите на същия този закон. Цяла Румъния, една три пъти по-голяма държава от България, е видяла, че няма недосегаеми. Ви представете си, като влезе върховния съдия в затвора и хлопнат ключовете, няма обжалване вече, няма нищо, ще посмее ли един районен съдия да вземе подкуп? Отговор е, повечето няма да посмеят. Има всякакви хора, но повечето няма да посмеят. Надявам се, че имаме възможност по-нататък да говорим за съдебната реформа, защото очаквам да видя вашите предложения в Народното събрание. Сега, понеже много пресрочихме времето, няколко думи за пенсионната реформа. Къде е основният спор всъщност? Аз предлагам още повече, след като сме пресрочили времето, да не се задълбочаваме, защото не смятам за уместно да обсъждаме една изолирана мярка. ГЕРБ допуснаха груба грешка, че по този начин, нарушавайки коалиционното споразумение, вкараха нещо маловажно, създадоха голям проблем и рискове с едно малко камъче да те обърнат голяма кола. Както сочи поговорката. Пенсионната реформа трябва да има общо решение по всички въпроси. И ако има нещо важно с едно изречение, че тя трябва да мисли за работещите днес, защото след 20-30 години, когато те се пенсионират, България ще има твърде малко работещи и сегашният модел няма да може да работи. Затова настояваме толкова на елемента на лично спестяване. Каква ще е организацията на фондовете, които ще ги събират тия лични спестявания? Тая добра ли е, лоша ли е? Вторичен въпрос. Но не може всичко да се излива в общия кюб, защото няма да има кой да го пълни след 20 години. Съвсем два въпроса последни и с това завършваме. Задължителното гласуване. За или против? Настояваме за референдум. Аз имам своите съображения на този референдум, че ще гласувам против. Но държа да се произнесе българския народ, а не партии. Разбрах. Има логика в това нещо. Евентуално, ако има такъв референдум отделен или заедно с някои от изборите? Нека да е заедно с избори, да спестим парите. За да се спести пари. И време на хората. Един проблем, който така вълнува трите големи града в България, включително и нашия, районни кметове, да ги има или да ги няма. В този вид с избор, без права. Ами, добре е да ги има във вид с избори с права. Защото големи район Приморски, примерно, като население, много по-голям от... 120 хиляди човек. Да, да. Много по-голям от много областни градове. 96 хиляди са в младост и така нататък. Добре, не, защото това са неща, които предполагам, че ще бъдат предмет на обсъждане в Народното събрание. Затова исках да чуя вашето мнение. Благодаря ви много. Разговорът беше изключително интересен. Надявам се, че и нашите зрители ще бъдат доволни от това, което чуха от вас. Всъщност, това е мнението на десницата по отношение на основните проблеми, които имаме в съдебната реформа, пък и в политиката до сега въобще. Благодаря ви още веднъж. Желая успех на Народното събрание. Надявам се да имаме възможност и вече по конкретни ваши полезни неща, които са случили в Народното събрание по ваша инициатива, отново да гостувате в нашето предаване. А уважаеми зрители, ние продължаваме напред. Уважаеми зрители, както вече обяви в началото, във връзка с неприятните случаи, които се случиха в Париж, кървовите атентати, убийства, разстрели на чисто религиозна основа, в рубриката «Най-интересното през седмицата» съм поканил моя колега, заместник окръжния прокурор на Варненска окръжна прокуратура, Радослав Лазаров, с който да поговорим за престъпленията, които защитават държавата, които защитават установения в него ред, които защитават религиозните и въобще свободите, мира и човечеството, така както сме свикнали да го казваме. Добре дошъл. Добре за да. Тъжна седмица беше за демокрацията в Европа, безспорно. Не вярвам, българските граждани са много спокойни от това, което вижда да се случва в една такава демократична държава, каквато е Франция. И ще бъде интересно все пак да знаем какво предвижда нашия наказателен кодекс, за да ни предпази, т.е. да въздигне в престъпление подобен род деяния. На първо място бих искал да поговорим за това, че България в своето битие на демократична държава е част от европейската и световната общност, а подобен род деяния, които според мен би следвало да бъдат
окачествени като терористични актове, са предмет на особена защита от страна на както на вътрешното, така и на международното законодателство. България е приела и е инкорпорирала в вътрешното си законодателство основни постулати, свързани с превенцията и борбата с тероризма, които са намерили регламент в две рамкови решения на европейските, в европейското законодателство. И според мен това е по-важно и по-актуално да поговорим в момента за деянията, които биха могли да бъдат окачествени като терористични актове. Безспорно, освен тях, за които предлагам да отделим повече внимание, бихме могли в един така по-илюстративен порядък да посочим и други престъпления против републиката, като участието в опит за преврат, в бунт, в метеж. Но тези действия не съответстват на видяното от нас през седмицата във Франция. Основното, което според мен характеризира терористичния акт, е неговата публичност. Според нашия наказателен кодекс, терористични престъпления могат да бъдат най-различни и те са поименно изброени в член 108А, но те стават такива, имайки инкорпорирана в себе си една различна цел. Специална цел да се създаде смут и страх в населението, или пък да се заплаши, или пък да се принуди орган на властта, или представител на обществеността, или представител на чужда държава, или на международна организация да извърши някакъв акт. Тоест, убийства, палежи, отвличания, вземане на заложници, натравяне на водоизточници, разрушаване на езовири. Разрушаване на езовири, ако щете, ядрена, престъпления, свързани с ядрената енергетика. Всички тези деяния, ако бъдат подчинени на основната цел да се всее смут, страх в населението, да се въздейства принудително върху правителства, върху международни организации, вече придобиват друга една окраска и биват охарактеризирани като терористични актове. От тази гледна точка, те по този начин са регламентирани в съответните рамкови решения, за които говорих. Даже там са малко по описателно представени нещата. Инкриминирано е посегателството срещу човешкия живот, посегателството срещу телесната неприкосновеност, отвличането или вземането на заложници и така нататък и нататък. Но все с тези цели. Да се сплаши населението, да се тероризира населението, да се принуди властта да постъпи по определен начин, желан от терористите. Тук ми се струва, че е хубаво да се каже, че за този тип престъпление по принцип няма давност. Защото те засягат, според мен, едни много съществени обществени интереси и като че аз лично споделям тая едно такова виждане, че за тези престъпления не би следвало и не би могло да има давност в търсенето на наказателна отговорност, когато става дума за създаване на такъв, т.е. по-точно за нарушаване на обществения ред, на създаден обществен ред в определена държава. И ми се струва, че тук може би трябва да кажем няколко думи за това, че в самия член 108 от нашия говори за който проповядва антидемократична идеология или насилствено изменение на установения ред. Защото в края на краища това, което се целеше или се цели от тези терористи, които направиха този акт, беше идеологията на ислямска държава, именно всички да станем мухамедани или всички да изповядваме Корана без да има някакви шериата и така нататък, без да има някаква
без да има така цивилизован гражданско-правен ред, по който да се организира устройството на една държава. Така че тези текстове са, според мен, те затова и наказанията, вие не казахте нищо в тази връзка, но те са изключително тежки. Да. Максимално тежките всъщност, които позволява закона в тази връзка. Мен ми се иска да така да, когато, понеже в основата е верската ненавист, ако мога така да кажа, по отношение на една група лица, изповядващи определена религия, нещо, което по принцип и в Конституцията и в нашите закони е прието, че всеки би могъл да изповядва тази религия, която той намира за добре, но това не трябва определено да става за сметка на другите лица. И тези религиозни права са защитени и от наказателния кодекс и от Конституцията, както казах, но проповядването на омраза, така както е визирано в член 164 от раздел 2 на глава 1, говори, че който, това е също наказуемо престъпление и то вече хвърля, според мен, виждане не само по отношение на различната религия, а по отношение на всеки, който изповядва определена религия, но реши да я наложи на другите чрез този начин, също е наказателно отговорен. Това трябва да се знае от зрителите, защото такива изблици на антисемитизъм, на мюсюлманската религия също са наказуеми по нашия наказателен кодекс. Какво друго бихме могли да кажем на нашите зрители по отношение на защитата, на нашата защита от подобен род престъпления? Ние определено малко разширяваме периметъра на нашия разговор по отношение на случилото се във Франция, защото на практика там не бяха предприети такива действия, които да бъдат охарактеризирани като част от престъпленията, за които говорихме. Но мен направи ми впечатление, например, че Ал-Кайда пое отговорност за тези атентати, което ме навежда на мисълта да си гравитирам към моята теза за терористичния акт. Тоест, едно иначе криминално деяние, каквото е вземането на заложници и убийството, през призмата на поемането на отговорност от гледна точка на една терористична организация, каквато безспорно е Ал-Кайда, вече придобива друг оттенък. Придобива онази публичност, към която се стремят терористите, за да всеят страх в населението и да постигат своите цели. От друга страна, безспорно е, че престъпленията, свързани с омраза, за които говорихте и вие, са едни особено тежки и особено неприемливи за цивилизованото общество деяния. Тук, забягвайки малко встрани от темата, си спомним и за проекта за нов наказателен кодекс, където те бяха доста по-детално регламентирани, отколкото са сега. По-подробно това е от реципрочно, дето всъщност вие започнахте, но не довършихте темата за това, че всъщност тези регламенти, които всъщност Европейския съюз е приел, те касаят и по принцип с оглед на влизането в Европейския съюз, те са приети и всъщност ние ползваме тяхната материя. Там са описани по-подробно. Вие сте прав, че да. Дали въобще ще има нов кодекс, това е друг въпрос. Защото нещо като че ли темата замря, тръгнахме до някъде и спряхме, но струва ми се, че не е лоша казуистиката, когато става дума за такъв тип престъпления с изключително висока степен на обществена опасност. Безспорно е това. Важно е също да се спомене, че е инкриминирано и приготовлението към част от тези деяния, престъпленията против републиката, включително и деянието по 108А, а именно терористичните действия, което означава, че законодателят е възприел изключително високата степен на обществена опасност на тези деяния, за да криминализира и един стадий, който по принцип е ненаказуем, приготовлението.
Важно е да споменем също от гледна точка на актуалността. Днес изтече в медиите информация за това, че Министерството на правосъдието готви промени в наказателния кодекс, свързани с антитерористичното законодателство. В алинея 3 на член 108а е предвидено да бъде наказуемо и самообучението в за извършване на подобни действия, защото към настоящия момент се наказва онзи, който набира или обучава лица или групи от хора за извършване на терористични актове. Тоест, обучаемите... Организаторската работа, а пък тези, които са добивите членовете, които, да, остават извън периметъра на закона. Които ще бъдат после камикадзетата, те към момента няма как да бъдат санкционирани само в тази им част. Освен ако не тръгнем да доказваме изключително трудно приготовление към деяния по член 108а, но това е нещо много сложно. Приготовлението и по тази алинея, според това, което ми стана известно днес от медиите, също се предвижда да бъде криминализирано. Може би е хубаво да кажем две думи по въпросите на доказването на този род деяния, защото за мен е груба грешка, която се шири в болшинството на непредубедения зрител, това, че с промени в наказателния кодекс, в материалния закон, с промени в санкциите, ще се подобри положението в борбата с престъпността изобщо и в този смисъл в частност по отношение на антитерористичното ни законодателство. Изключително формалистичният ни наказателен процес ме кара да бъда силно песимистично настроен как биха могли да бъдат доказвани тези особено тежки състави. Специалната цел, факта на обучението, факта на самообучението, всичко това предполага според мен една изключително добре сложена и добре организирана оперативна подготовка на предварителната разработка на тези терористични звена. Те да бъдат контролирани и следени един дълъг период от време, за да може да бъде доказан със средства на наказателния процес този тежък състав. Тоест, аз си мисля, че освен в НК, трябва да крайно време вече да се направят промени в НПК, които да облегчат малко доказването в нашия процес. Да, особено на такива престъпления, които, край на кажете, аз, въпреки че съм за формалния, за да има ясни правила при събирането на доказателства, съгласен съм с оглед на това, което се случва по света последните години, и то вече не няколко, ами може би повече от 10 години от войната от Ирак, тая инвазия на тероризъм, на атентати, на отвличания. Очевидно, че трябва обществото и не само българското, а като цяло да вземе мерки за това. В тая връзка ви подкрепям, че така той разнобой в тия служби, които трябва да се занимават пряко с тая работа. Разузнаване, ДАНС, дали да бъдат едните тук и другите там, като че ли това не би следвало у нас да ни навълнуват. Би следвало да има ясна визия кой всъщност отговаря и да им се дадат всички средства, за да могат те своевременно да предотвратят, защото последиците от един такъв терористичен акт наистина са много големи. Страха в хората остава за много дълго време. Да не говорим, че има случаи, в които вредните последици са също изчислими с много, в много пари. И в крайна краща, при всеки човешки живот има стойност. Господин Лазаров, аз ви благодаря. Смятам, че успяхме в тия 10-15 минути, които имахме в днешното предаване. Все пак да стане ясно, че нашия наказателен кодекс, макар и не допълнен до края, ако мога така да кажа, все пак предвижда сериозни наказания по отношение на тероризма и да се надяваме всички заедно, че българската държава ще успее да защити българските граждани и предварително, преди да се е случило това нещо, ще имаме някакви резултати в тая насока. За целта е необходимо и българските граждани да вярват повече на българската държава, а не да я мразят и да я така недолюбват. Да, в най-общия план. За съжаление, битува една фобия такава против държавата, пък то е
аз лично не я възприемам и считам, че човек трябва да уважава държавата, ако иска и тя да го уважава него. Благодаря ви още веднъж. А ние продължаваме напред. Днес съм ми приготвил един анекдот, който не е на чисто правна тематика, но ми го разказаха по време на новогодишните празници и изключително много ми хареса. Гражданин, който решил по принципа на прави си сам да ремонтира покрива си, като започнал да кове греди с големи близо 10 см перони. Подхлъзнал се обаче и перона, вместо да влезе в градата, влязла в неговата глава. Забил се наполовина, половината в главата, половината стърчала отвънка. Без да губи самообладание, самобитния или самоопределилия се като майстор, извикал жена си да повика бърза помощ. Естествено, бързата помощ, чисто по-български, дошла след 45 минути и го откарала в спешния център. Там го посрещнал усмихнат лекарски екип и след като го прегледал, му обявил, че за изваждането на перона е необходимо да плати сумата от 5000 лева. Майсторът учудил се и казал: уважаеми доктори, аз не мога да платя тази сума, пък и съм осигурен в НОИ и в НЕОЗК. О, погледнали го слисаните лекари, вие сте от така наречените здравно осигурени. За вас и вашата осигуровка за сега можем само да закривим малко гвоздя, толкова колкото да не ви пречи да се сложите шапката. С това днешното предаване завърши. Желая ви приятна и успешна вечер!